stuff. They make a mess. И така, здравейте, приятели, на новогодишното издание на моя филм. Днеска ще бяме на този район, който завай каскара, така че приятно гледане. Извинявам се предварително, ако много пъти да качнам, няма е проблема. Тук имаме доста интересна полянка, от която трябва да мина. Тук, може би, от ръба на пътиката, тръгнем вдясно, която спада някъде, там. Да, тук е малко блато. Се представя, ще го преминем без никакви пречки. Там има точка от друго състезание. Тренировка, не състезание. На склона е супер, идеално. Така. Само да се намеря първи, всичко ще бъде точно. Там е човек, моя жена. Може да я питам на къде е първа точка евентуално. Ама не, още малко ще се помочи, само и тогава. Добре, айде да видим, ще направим. Това е доста хубаво местенце. Някъде наляво, защото мисля, че е тази полянка тук. Или е това, или е това. Значи сме още насам, което е много добре. Oh, there's the point! Yes! Сега само да видим кое. Точка 109. 109 ли? Да, 109. Yes, намерихме първа. Това е добре. Сега към втора. Много интересно. Ще мина отсам.
Сега би трябвало ето тук, като минем, сега сме тук, да се видим още едно да е. Сега ще видим. И да, това е прилична дрех, така че би това да е. Има да скачим, ето горе на ние скали. Ами да, приличат на точно тия, които така трябва. Да, тук ми изгледа точно като е тази плоча. Така че, хайде да катерим. Само, не смисля как. Но тъй тук, все че се получи ефектно. Извинете. Ой, това пак тази жена е там. Така. Но тук е много добре. Да, съм там на тази скала. Ето я, виждате ли? Работи. 115 трябва да са. Не знам. Да, точно тя. Така е тъд. О, пак ли е. Добре. О, не. Пак я ме хучите. Супер. Еми, хайде към дрето. Чакай малко са. Тук ми изгледа приятно. Ето там е полянката, която търся. Надяваме се да успеем да намерим точките на време и преди са дошли кучета да ме търсят, защото не знам не как си успявам сега да ги привличам. Мисля, че трябва да е тук отпред. Ето я! Те! И забравя питане, нищо сега ще питам. Папи, тук точките на всички еднакви ли са? Надявам се да ми отговориш, когато гледаш филма. Леко.
в тази област за всичките камъни трябва да ми изсеща точка. Не се надявам. Не само да изберат как да е такова. Ами си от къса. Така. Много относително сега. Ще направя на катерач. Ще катеря през скалите. Чай се. Така. Какво ще стане? Така. Опа, всичко е точно. Само къде? Ми, тук някъде да е. Оба. Дай. Ето я само трябва да следим по безопасен начин. Това не е безопасен начин, така че моля ви не го опитайте вкъщи. Значи сега ще смъкнем по ето това дере, ето по другото дере ще караме по равното. Така че, хайде да потеглим. Все още никой от нашите не съм виждал, което е добре, защото аз станах първи. Само видяхме една жена, която не се знае откъде е, но мисля, че не се знам. Така, намерихме дерето, това е добре. Сега по него трябва да се спуснем към другото дере. И от другото дере ще вървим по хоризонтал и не ще пътем между хоризонталите, без да извадя очите. Съжалявам, ако много се чуя вятъра. Така, след малко мисля, че трябва да тръгна вляво. Че е само да полидем набързо. Ами да. Ще малко по-долу, ама нищо карат сега. Става да е. Ами... ще бъде интересно преминаване определено. Много скали. Някъде тук. Понеже може би още малко надолу. Ай! Моля те, не се късе. Така. О, да, определено. Тук трябва да е. Къде отдолу? Надяваме се тия чанове, дет ги чуваме, да са далече и се чуят като някакво ехо, за да нямаме проблеми с някакви животни. Така, тук имаме известна дезориентация, но спокойно ще се справим. И преди се е случвало... Ай да! Малко ме е ригнало яко и сега ми кърви гърба. Защо? Това е част от ориентирането пак. Да. Само че знаете ли какво? Не мисля, че толкова са нагоре. Май на оня камък е там.
Поп. Така. За моя изненада, не е тук. Добре, изненада се, ако те кони са влизат в кадър. Давай. Малко ще разгъна, да видя по-хубаво. Сега това върче къде се намира? Трябва да видя. Това върче, мисля, че ето това, значи може би това да е пътечката и да са малко подмина точката. което е напълно възможно. Вижте, това съм аз, Росен Христов. Към пътека. Не, толкова чак надолу не мисля, че съм слязал. Мисля, че точно така някъде миналата година пак се бях изгубил. Чекаме доста. Но навиждам на мисълта, че трябва да съм ето тук някъде. Значи съм надолу. За втори път. Да видим дали ще намерим този път. Така. Не. Може би пропускам нещо. Не, ще продължа още малко надолу. Само за да видя дали склона продължава нататък да се спуска. Да, точно това върче. Знаете ли какво може и ще даже не съм стигнал до нея. Да. Сигурно, защото точно тук е ръба. Там е, предполагаме, този откос е това там. Значи този камък би трябвало да е нашия, който търсим. Не падай. Искаме да сме цели. Да снимем филма до край. Добре. Стой. Или да съм... Не, в тия камъни бил. Аз ще да е малко по-нагоре, така ли? Напълно възможно е, между другото. Така че да программе малко по-нагоре. 2 км. Скоро. Понеже много обичам да катеря. Сега ще катеря малко скали. Без да се прибиваме, разбира се. Много интересни камъни има тук.
не. Не ми харесва. Май ще се наложи да изчакаме някой да ни помогне. Съжалявам, тук тотално се загубих. Но мисля, че знам къде съм, само че нещо не ми излиза както трябва. Или може би точката просто няма. О, ето я бе! Чакай, коя точка е тая? 129. Ето я бе! Аз не знаеш, ще намерим. Така. Но тази е сравнително лесна. Ама да не казваме голяма дума. Може да не е чак така. Тук ми се стори малко по-нависоко, отколкото трябваше. Съм, нищо. Всеки допуска грешки. Нормално е. Така. Малко си пресеш някакъв, но нищо. Съвсем леко ма боли. Няма нужда от паника. Така. Айде пак. Поне това тук е доста интересно. Така, чете малко. Да сгънем картата, да ни е по-удобно за бягане. Ето така, идеално. Вече сега съм тръгнал някъде и измисля как да стигна точката. Ще нататък към едно дарение. Така. Кой се е питал да гледам точно това дарение, значи точката трябва да е тук някъде. Хайде да провалим. Нищо не виждам това слънце. Така. Тази полянка мисля, че трябва да е тая. Значи, ако това е така, съм леко надолу. Добре, хайде да видим. Тук е малко гъстичко, но то не как е да, като бял гора. Така че да не се опаквам. О, чакайте бе, тук е нещо като седло. Другото връще е тук трябва да е точката. Май. Така че... Май да. Сега ще видим. Чакайте малко си се картата. Не, може би съм я спуснал. Добре, малко ще се погледна.
някак си ще съм минал точно покрай нея. Напълно съм сигурен в това. Само да проверим. Така. От тук сега трябва съм тук някъде. Не сега. Защото съм почти напълно сигурен, че лязох от там. От тая част някъде. Значи, гледаме така. Така, това да ги го виждаме. Точки са трябва да е някъде. Май тук, евентуално. Да. Ще ми харесва обаче тази работа. Тук си е сменето на място. Значи, ако ще са ми верни, мисля, че трябва да се намирам пред тия камъни. Защото това е точно така, полянката е тук. Полянката е тук. Дай си малко ще мъргнем нагоре. Да видим за всеки случай дали е някъде тук. Май чуваме някой да приближава. А не е добре. Искам само да се намеря точките. Ами... трябва да е някъде... евентуално... пред мен. Засъкам пред. Само че... малко не виждам. Чуваме някой да пристъпва насам. Чакайте, смуж съм в това. Ето тогава това какво е? О, не, половин час вече имаме. Две разделения, чувам кучетата зад мен някъде, което не е много хубаво. Но, винаги ме едно, но ще се справим се някак. Евентуално... така, чакайте сега. Евентуално... точно това да е
това е тук, ето това са камъните и пак евентуално трябва да вляза точно ето там. Но не искам да обикалям на едно също место, защото ще стане безинтересно, сигурен съм в това. Малко ще повървя нагоре, за да проверям. Искам да точка как трябва да е. Съответно, трябва точката, там полянката, точката трябва да е тука. Ама, за пореден път се убеждавам, че не е така. Моля ви, ако вие видите, кажете. Защото аз не мога да я видя. Добре. Не мога да го повече време тук, не мога да намеря. Съжалявам. Продължаваме. Към 7, защото достатъчно време изгубих тук. После ще гледам на GPS какво е ставало. По моите скромни изчисления, трябваше вече да съм стигнал до тези поляни тук. Не ми се е получило изчислението. Или просто това са поляните и аз нищо не виждам заради дърветата. Така че сега ще се опитаме отново безопасно да се смотрим сам. Това не ми изгледа много като поляна. Бързо справка колко часа, 4:39. Стане ми харесва. Добре, да продължим по тези камъни, предлагам аз.
Надявам се още да снима GoPro, че да видите моите приключения. Защото доста стабилно. Май почна да се изгубвам. Което не е добре. В никакъв случай. Тук е интересно изрязан. Може би почвам да минавам в Етиска или насам. Сега ще продължим да видим. Така, която точка да намеря, сега продължавам към следващата. Доста стабилни камъни има тук. Хайде да и катерим. Ау. Това малко заболя. Ау. Искам да отида до някъде, не там. За да мога хубаво да го гледам. Каква гледка имаме от тук. Не знам каква хора са. Това да е изглежда много интересно. И толкова интересно, че не мога да намеря на картата къде е. Бе, ще сменим камъните, може пък да видим нещо по-интересно. Някой друга точка евентуално. Този е доста строен за катерене, така че може и него да го изпусна. Освен... Но тук няма как да е. У нея е там камъни с плочите. Ще виждам там някой да ходи. Да са... Ето тези точки, които ми трябват. Между другото е много възможно. Чеко, това е така. Аз това съм тези камъни тук. Някъде по тия. И тук някъде трябва да е 17, значи.
ще се спомня късмета, нека си да успея да стигна до ето някъде там. Че, пожелайте ми успех. Чувствам се ужасно. Толкова много скипнах, което въобще не е хубаво. Това изглежда доста далечно разстояние, обаче иначе как се вие, как е живота? Успявате ли да намерите точките? Нека с мене. Какъв як камък. Може да се направя тук за салон. За оставащите... извинете, ако това е влязло в кадър отново. Така. За оставащите ми 13 минути ще се опитам да стигна до тук, до тия почва, където мисля, че е 7 точка. Не знам, ви видяхте ли тук, да, точно така. Леко по леко се приближаваме. Да продължаваме. Все някога, ама че отпускат. Все някога трябва да излезем от гората. Се върнем в цивилизацията, както се иска. Минавам тук някъде, поне така мисля. Така е между тия. След малко трябва виждам пред мен великия склон с големите плочи. Което мисля, че е точно така. И отново чувам гласове. Надявам се да са на моите хора. Да. Видяхте ли? Там горе. Че те па се не се виждат. Не се виждат как мога да покажа по-добре. Те май се скриха. Там са. Там мисля, че са Ивана и Мартин. Добре. Така, тук ми изглежда точно както е. Така че сега ще се почне да се катерим нагоре към тях. Да видим те къде са, какво знаят, какво не знаят. Надявам се да ми помогнат. Съотборници мои, моля ли ми помогнете? Май за седма. Предполагам, не знам. 127. Супер. Добре, за сега сме само една точка. Дали си взел? Какво? Една точка си взел? Не, изпуснах само една. Шеста. Това е номерация. Не знам. 120. Имаш 15 минути да говоря. Знам. Не ти е как всеки. Благодаря ви, съотборници. Ще видиш, ще ти хареса.
Знам, се притеснявай. Добре, що казваш? Къде? Много благодаря на моите така добри съотборници, че ми показаха пътя за тази точка. Така че пип на седма, не на седма, на шеста и да продължим към осма. Но само че ме ще заобиколя отгоре някакси. Къде е 10-та? Аха. Може би ще взема 8, 9, 10, 11 и ще се прибирам. Евентуално, ако ми остане още време, ще се опитам да взема още. Но нямам това време, така че продължаваме. Има тази да ги питам дали се вижда някакви животни, освен нали, птичките, които вече на надясно. Ще чупи коня около мене, май. Ето поне така не се струва. Може да е вятър. Сега вече няма да бързам чак толкова много, ще лия повече. Защото загубих това много време на 6-та точка. Чувам петли, чувам вечерята. Кът ме вика. Както е. Няма сега ходим да гоним петли. Доста интересни звуци. Малко и стана с тези, знаеш. Но нека продължаваме. Не искам много да остана само, ама нямам такъв избор. Така, ако не успея да намеря 8, продължавам към пътя, от пътя се прибирам. Стига да не ми дадат някакви кучета, защото тогава вече ще стане много гадно. Тези кучета хищ не ми харесват как да звучат. Обаче. Каква хубава гледка само имаме тук. Не ви ли харесва? Вижте какви планини има. Там долу има някой от нашите, мисля. Точно е там някъде. Опа. Така, понеже не виждам 8, не съм сигурен точка е сам. Сигурен. Още малко. Ще се полетя нататък да видя. Това изглежда някакви интересни плочи. Съответно тук някъде около камъка, който търся има плоча. Той камък не съм сигурен какъв е точно. Аз са два камъка. Които са на плоча. Ожеднях, огънях. Нищо ново.
Много ми тъпо, че така стана. Исках повече от мъжкото да направя, ма няма стане. Така че мисля, директно смъквам надолу нататък и да видим какво ще направим. Се побираме към финала. Да се върнем към 7 точка само и от нея към финала. Само да видим дали отново ще успеем да намерим 7, защото не съм много сигурен за това. Ето само да сгънем кареста. Си мисля, че съм на този склон. Тук някъде. Така че видим. Много интересно. Не знам дали се чу, ма бяха нещо като гърмежите едно. Компас ми се въртка постоянно, имам балонче, кодокс. Така. Евентуално сега тук, като се връщам назад, би трябва да стигна до 7. Откоре долу го помня пътя. Бегло, но го помня. Стена не се чува. Изплаших се от моите съотборници. Какво ще кажете за картата на маршрута? Супер е. За коя си? Ами, бях за 8, не взех 6 и мисля да се отказвам, защото и без това става вече много време. Я се прибирам. Успех ви желая, съотборници мои. Да знаете, изплаших се от тях, защото изведнъж когато си гледам надолу, дигна се нагоре и чувам нещо да съм мъртван да говори. Така че да, с това се изплаших. Не се чуди, слушай, просто информативно казвам. Пак ще го кажа, чувствам се ужасно, че не успя да взема точките до край. Но винаги има и други дни, в които мога да се пробвам. Добре, звуците оттам продължават. В принцип се старах да не срещам много хора, ама нямаше как просто. Смисъл, в гората съм. Няма как да не срещна някой друг, освен аз себе си. Добре, най тази част почта само така, че в момента ще се спусна бавно до заря той надолу. И от него към финала, който финала е там някъде. Мисля, че отново нямам вода, ама какво толкова? Определено ще бъде доста интересно спускане. Само ще отбележа. Добре, значи ще прибера картата. За да ми по-лесно спускането. Не, компаса няма го само в чорапа в никакъв случай. Ще се го оставя на картата. Надявам се да ви е приятно гледането на моето мъчение. Поне за сега животни все още не съм срещал. Освен, нали, птичките, които префърчат наляво надясно. Там мисля, че видях пролука. Така, скоро ще остана без шуфове, така както съм ятам по скалите. Но, нищо, това е част от спорта.
Сега не знам защо реших да минавам само през най-теглата част. Ако папи случайно ме питаш, не мога ти отговоря. Но най-сетне успяхме да следим от тази тъпа почва. Само моли да мина от и тук, малко по-отляво. Но не, аз реших да си съкръщавам. Си скъсявам живота си повече и повече, като мина през най-тегавите части на почта. Добре, хайде. Ето така може отново да потичаме и да се прибираме бавно и славно към кулите. Тук е много така. Кажи го. Много блатисто, много гадно и чвака и си. Може да си намокаш обувките. Както и да е, сега отиваме към финал, който финал само да отворя карта набързо. Ще трябва да е точно ето това предане. Да, ето е там ленчиката. Супер! Не супер много, ама карайте. Надявам се да ви харесва филма. Това в мене. Благодаря, че гледате. И моля, без въпроси и без да се смеете. Да видим колко ще издържите.